Социолозите Юлия Павлов и Елена Дариева са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Благодаря, добър ден. Благодаря, добър ден. Ще започна с една хипотеза, която доцент Киселова преди минути така допусна, че може да се реализира. Заяви го в нашия ефир. Затова, че ротацията може да се забави. И то толкова да се забави до излизането на конвергентния доклад за еврозоната, за приемане на еврото. Всичко, разбира се, го вързва с контекста на случващите се разправи между партньорите в сглобката, в така наречената сглобка. Допускате ли, че наистина ротацията може да не се случи в началото на март, президента да не връчи първия мандат на 6 март, както заяви, че ще направи? Какво мислите? Възможна хипотеза ли е това? Като хипотеза е възможна. Друг е въпросът, доколко е вероятно тя да се състои. Самите заявки на Румен Радев от събота и неделя, аз го слушах при посещението му в Банско, ясно заяви намерение да след като правителството подаде оставка, какъвто е конституционния ред, той да проведе консултациите с всички парламентарно представени сили и да връчи първия мандат на ГЕРБ. От тук нататък вече започва да текат и конституционните срокове. Знаете, те имат 7-дневен срок да върнат папката с изпълнен мандат, каквито очаквания имаме съгласно споразуменията, които са ни известни до момента. Така че още повече, че излизането на конвергентния доклад, ако не се лъжа, това е чак в началото на лятото, което ми се струва вече съвсем дълъг хоризонт. Не очаквам президента да предприеме подобни така технически ходове изчаквателни, въпреки че в миналото сме ставали свидетели на едно такова негово поведение в стил бързо и бавно, когато консултациите бяха проточвани доста дълго във времето. Този път не вярвам, че ще се отиде на там. Господин Павлов? Ми на същото мнение съм. Още повече, че наистина той даде заявки, че няма да бави топката. Само тук да вместя нещо. Въпросът, не е идеята в президента. По-скоро дали, понеже президента той ще връчи първия мандат, след като обаче правителството подаде оставка и ако парламента гласува тази оставка. Да. Тук по-скоро хипотезата беше в политическите формации на това правителство в момента, че ще задържат правителството и няма да го ротират в началото на март, а ще изчакат конвергентния доклад, докато се разберат и покрай това външно прословото министерство. Прощавайте за израза, за което в момента скандалите яблоката на раздора. Да, се разразяват. Вижте сега с тази некоалиция, в която липсва достатъчно ясно споразумение, всичко е възможно. Значи, споразумението до тук е категорично и те няколко пъти декларираха намерението си да се придържат. Не само да се придържат, но да направят така, че ако може новото правителство да встъпи в длъжност на 6 март или максимално близо до тая дата, нали, колкото зависи от някои там технически подробности около президента, мандатите и така нататък, но да кажем плюс-минус 10 дена, това е тяхното заявено намерение до сега. Такова дълго протакане всъщност изисква ново споразумение между тях. А пък аз съм убеден, че нови споразумения няма да се сключват между тях преди европейските избори, тъй като те са някакси продължават да се държат така, сякаш така много гнусливо управляват с другите и цялото им поведение е насочено към, даже не към твърдите избиратели, а към ултрасите, нали, които са, което не е много обяснимо, но така или иначе, понеже на европейските избори гласуват основно твърдите ядра, даже не целите, така че това поведение горе-долу е разбираемо. Като минат европейските избори, според мене, нещата ще се кротнат, може да би ще се стигне до есента и до някаква форма на споразумение, няма да го наричат коалиционно, за управление, програма, нещо такова ще измислят. Но в момента ние виждаме, че липсата на договорки, какво става с външния министър, поне споменахте, причината е, че нищо не е договорено там. Значи там е договорено, че Николай Денков става вице-премьер и министър на образованието,
той сега иска да се откаже от това, нали, той да стане външен министър. За външно министерство нищо не се говори. А Мария Габриел става премиер. Мария Габриел става премиер. Какво става с външно министерство? Нищо не се говори. Има една обща мъглява договорка, че значи министрите ще останат по местата, освен ако няма консенсус, което може да се интерпретира, че Габриел трябва да остане. Но всичкото това, според мен, ще бъде решено в консултации с западните ни партньори. Все пак външният министър трябва да има доверието и на западните партньори. Госпожо Дарева, защо външно министерство стана такава жестока тема на раздор между партньорите в властта, че толкова много, че дори Борисов да заговори за избори 2-1 с европейските и парламентарни предсрочни? Парадоксално, но аз смятам, че колизиите около поста външен министър и заявените амбиции от страна на, и на ПП, и на ГЕРБ да сложат, да имат свой министър, свой представител начело на външно, се дължат на това, че имаме съвпадение на целите им. Ако има нещо, което е категорично ясно и при ПП, и при ГЕРБ, е външно-политическата ориентация, ясно заявена, и те по този въпрос нямат никакви разминавания. И тъй като целите им са еднакви и двете политически формации се стремят към постигането на тези цели, затова всеки един от тях иска да припише за добрите постижения в тая сфера именно на себе си, за да демонстрира успехи, както каза и господин Павлов пред своите твърди ядра. Защото ако в периода след 6 марта ние очакваме да получим дата за пълноправен Шенген, т.е. за влизане в Шенген и по сухопътни граници. Ако имаме едно добро решение във връзка с приемането на еврото и общо европейската валута в България, ако имаме, както се говори, така договорка за визита на високо ниво в щатите, всяка една от тези политически сили и Продължаваме промяната и ГЕРБ иска да припише тези заслуги на своя сметка. За това смятам, че се дължат колизиите. А по отношение на темата избори 2-1, на мен ми се струва изключително малко вероятно това нещо да се случи. И смятам така, защото избори 2-1 са нежелани и за партиите, и за гражданите. Нашите социологически изследвания показват, че предсрочни парламентарни избори искат под 30% от пълнолетните български граждани. На въпрос какво предпочитате, да се проведат предсрочни избори или правителството да продължи да управлява след ротацията, 41%, най-големия дял, казва, че искат правителството да продължи, а 30% казват, че искат предсрочни избори, като това са главно хора, които се чувстват непредставени в парламента. Как стоят нещата по отношение на партиите? Извинявайте, обаче, ако вие сте в позицията на управляващите, които вече са спечелили, са стигнали до стълбичката на награждаването, ще искате ли мача да се преиграва точно преди да вземете наградата? Аз смятам, че не. А как стоят нещата при претендентите, опозицията, която имаме в парламента? Нито БСП, нито Възраждане в момента са в добра кондиция, за да се явяват на избори. Още повече, че всичките изследвания, които правиме на електоралните нагласи, показват, че ако на терена не се появи нов политически играч, то ние ще възпроизведем с малки разлики това, което получихме на изборите от април миналата година. Тоест, никой няма интерес от предсрочни избори 2-1. Добре, господин Павлов, вашата социология какво показва? Тоест, данните, с които вие боравите, и тук си разписах три неща, над които да разсъждаваме с вас. Желанието на хората за избори, това, което казва и госпожа Дарева, но какво показват вашите наблюдения, данни? Ще има ли подреждане, преподреждане на партиите? И третото е любопитният процес, който наблюдаваме на местно ниво тук в София, в Възраждане. Дали е предвестник на по-глобален процес на разпад, така както потриват доволно ръце от управляващото мнозинство, защото имаше такива коментари, които срещнах в социалните мрежи. Но първо за желанието на хората за избори. Желанието на хората за избори е подобно. Около 50% не искат избори.
И съответно смятат, че ротацията трябва да се състои и да продължи да се управлява. Любопитното е, че вътре в партиите по-голяма е подкрепата за правителството между избирателите на Продължаваме промяната Демократична България, тъй като там онези, които бяха категорично против правителството, против компромиса да се управлява с ГЕРБ, а сега в момента декларират, че няма да гласуват. Нали? На тях, на най-твърдите утраси, които в изборния ден може би пак ще се върнат, но на тях се дължи този спад, който се наблюдава при Продължаваме промяната. При ГЕРБ е по-разнопосочно, но като цяло също доминира желанието да си продължи това управление. Другия въпрос беше за... Партиите, изборите като желание от страна на обществото и Възраждане, процеса, да, който видяхме тук да стартира от местната разправия в Столичния общински съвет, която се прехвърли в парламент и бяха изключени някои хора. Да. Да, значи... Начал с заместник-председателя на партията, което беше много задачително. Който беше който е организационен секретар, да, беше на национално ниво. Да. Също така и организационният секретар за София. Да, Александър, да, Арангелов също. Продължете, господин Попов. Само значи, по предишната тема аз не казах, да, че тези, които искат правителство, и съвпада с данните на господин Дариева. Тоест по-малко са от тези, които искат правителство. Около 30%. Да. Значи под една трета са тези, които искат правителство. Как се разпределят партиите? Всички агенции получаваме горе-долу сходни данни. В крайна сметка ГЕРБ около 24, Продължаваме промяната около 17-18, следват с близки стойности за сега в анкетна ситуация ДПС и Възраждане. Как ще се отразят тези скандали и разправи, е трудно да преценим, но моето лично мнение е, че няма да се отразят много, доколкото все пак там авторитетът е Костадин Костадинов, другите са подробности някакви. Тоест за вас няма белези за начало на разпад на Възраждане като формация от гледна точка на доверието, което има. Нямаше как да го хванем, защото ние сме правили изследвания преди да се случат тези разправи. Значи те първа ще говорим допълнително за това. На терен. Ето те са. Имате ли такъв въпрос? Насока в момента е на национален терен. Разбира се, мерим електорални нагласи и периода на изследването съвпада с... Доколкото неблагополучията, ако така мога да ги нарека, във Възраждане, започнаха всъщност така по-ярко започнаха на 8 февруари след инфарктното заседание в Столичния общински съвет. Тогава, защото ако си спомняте, още в първите дни след формирането на Общинския съвет, там имаше един общински съветник Иван Алексиев от Възраждане, който още в първите дни напусна групата на Възраждане, която вече не съществува. Имаше нещо такова, СОС. Да. Той в декември имаше нападение, той обвини дори до скорошните си съпартийци за това. След 8 февруари и разпада на групата на Възраждане и последвалото изключване на народни представители, аз смятам, че това е един много сериозен катаклизъм в тази политическа формация, такъв какъвто не сме наблюдавали още от напускането на Елена Гунчева. Ако си спомняте, това беше също така доста тънко място по пътя на тази политическа формация. Но за мен това даде възможност да се осветлят някои дефекти на партийното строителство, които са присъщи на Възраждане. Още отпреди сме имали повод да коментираме, че там има много тесни роднински взаимоотношения между политическите лица в формацията. И нека да припомня и за вашите зрители, Николай Дренчев, който беше организационен секретар, доста висока позиция, е от основателите на политическа партия Възраждане, както и въпросният Александър Арангелов, председателя на Софийската организация, който напусна. Това доведе, доколкото така успях да проследя, до колизии в много от структурите на ниво София на партия Възраждане. А ако ми позволите да припомня,
през април 23-та година, когато беше едно от най-добрите представения на възраждане на парламентарни избори, 68 500 гласа дойдоха именно от трите столични многомандатни избирателни района. 23-ти, 24-ти, 25-ти. Така, тоест? Тоест 19% от електората на Възраждане дойде от София, която в момента Софийската организация на Възраждане е в криза. Председателя на столичната това организация... Това може на практика да мен, направи така, че да не мен, да ги лиши от... Според мен, от на следващи избори това няма как да не се отрази. А като споменах и за взаимоотношенията, които издават някакви дефекти на структурата на Възраждане, ако в един предходен период тези тесни взаимоотношения носеха някаква съпричастност, чувство за общност, заедност, допълнителна степен на лоялност. Сега предстои да видим как ще се развият нещата след отлъчването на Николай Дренчев, доколкото в парламентарната група. Значи аз погледнах на сайта на Народно събрание, той вече е като независим депутат. Обаче в рамките на парламентарната група на Възраждане е брат му и братовчет му. Което е доста, разбирате, добре, ще продължим, да следим, разбира се, тази сюжетна линия. Тя безспорно е интересна в чисто политологичен анализ, а и избирателите наблюдават какво се случва на политическия терен. Господин Павлов, финални думи от вас. Ами, да кажа, че в крайна сметка, каквото и да се случва с Възраждане, това няма по никакъв начин да повлияе на управляващото мнозинство, към което причисляваме и ДПС, разбира се. А това няма ли да повлияе на ДПС? Възможно ли е, примерно, да има пренасочване на гласове, колкото и може би странно да звучи този ми въпрос, от гледна точка на самата идеология на формациите, на вижданията им, на съществуването им? Трудно ми е да преценя. Според мен върху изборния резултат на ДПС ще повлияе много повече конгрес. Това, което ще се случи след около един месец, когато ще се появят двама съпредседатели, етнически българин, който да отговаря за разширяването в нетрадиционните за ДПС райони, и етнически турчин, който да работи в традиционните райони. Да видим дали тази комбинация ще се окаже позитивна, а за останалите мисля, че няма да има съществен. На 24 февруари се очаква конгреса. Очакваме да видим. Да. Доста скоро. Благодаря ви много за този анализ. Очакваме ви отново пък вас в студиото. Тепърва ще има още какво много да анализираме и да следим като политически процеси. Реклама сега, уважаеми зрители. И се връщаме обратно тук. Ще погледнем към предстоящите хубави летни почивни дни. Мислям си вече за почивка, обаче